Играйте деца, дики на коло, ебо мазика, удупе гало. Ало! Ало, мате! Ало! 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 Добра? Добра? Не, правиме нереален момент. Гледаш ли Господ? Викам, ще върне сонце утре от Самайля. Дали веруваш това? Айде тишина малко, ало! По-тишина малко, да пращам нещо, превойте това. Кой не е злоба? Дали на кривията въртиш право? Това речека въртиш право. Добро. Знаеш ли како риебало? Јас овако не сум разборала. Колко се имаш това? Колко се имаш? Колко се имаш това? Да. Колко кожи имаш това? 3 свини има. Пер интервю. Шо ни е? Мъжко ли? Тройка бе, пер. Не, тройка бе, четка до изгубе. Абе! Дали това си разговаряла? Това, дали си разговаряла? Па тя разговаряш. Има ви. Ти дотнеш. Да ми учам аз. Не учам аз. Абе, викам, наградни игри на трактор да ти подарим. Трактор, наградни игри. Може да напишам за тебе. Или не пиеш кисело млеко. Ало! Ало! Мате! Ало! Кај е зате? Ало! Ало! Ми го слуша, бе, слуша? Кај се тијам со платата? Добре, бе, со плата. Има, бе, знаеш како сме? Знаеш кој сме са? Жан Митрев, Джим Кери, Пинче Гули, Даме Груев, Методи Андоновчето и Комуњаро Тито. Да, Методи Андоновчето. Але праша дали ја билеќе манџе. Браво! Браво! И да немаш плювка на дојката. Да немаш плювка на дојката. Плювка на дојката да не имаеш. Плювка, бе? А джуелете се? Да, бе, молам тишината. Озбилен молам. Абе, доста се не говори. Джуелете се? А патиш от чиви. А патиш от чиви? Чекай, може. Те викате ли само дојдеш? Те викате ли само дојдеш? Или на поти право?